Силата на Европа се основава на икономическата интеграция, която е независима от политическите решения. Независимо дали правителствата в Източна Европа го харесват или не, те са икономически обвързани с Европа и Русия. Единственото, което могат да получат от Америка, са оръжия. Америка не може да изнася нищо друго. САЩ са създали дисиденти в Нова Европа, но последните все още зависят от Стара Европа и Русия. Турция осъзна това и запази дистанцията си от САЩ. Това са думи на Емануел Тод, френски историк, политолог и анализатор, думи, които са публикувани в сайта на Prospect Magazine, като забележете, това са думи, изречени преди повече от 20 години. Сега ще ви дам една част от интервюто, което той е дал за изданието. Ще направя своя кратък коментар върху него, като, разбира се, ще оставя линк за по-заинтересованите в описанието и коментарите под видеото. Въпреки че този текст е от преди 20 години и повече, по-точно преди 21 години, ще видите колко прозорливи неща има в него и до една степен колко е актуален в наши дни. Сега, относно първия цитат, който прочетох преди малко, прави впечатление следното, което Емануел Тод споменава. Правителствата в Източна Европа са икономически обвързани с Европа и Русия и могат да получават от Америка само оръжия. Това нещо сега го виждаме повече от нагледно. Естествено, войната в Украйна свали картите на масата, за да се види, че това е точно така. Не случайно позицията на, ако щете, централноевропейските държави, като Словакия и Унгария, е такава. Тоест, не е осъждаща абсолютно Русия в тази война. Видяхме до какво се стигна, като се опря до доказа, как се отрази финансово, въобще каква инфлация доведе войната след себе си. И тук само можем да подчертаем прозорливостта на Емануел Тод, защото, пак казвам, това е наистина изказано преди 20 години и забележете в момента наистина какво получаваме ние от Съединените щати, освен оръжия. Тоест, ситуацията от тогава до ден днешен, тя не се е променила по никакъв начин. Друго нещо, което е казал, Турция осъзна това и запази дистанцията си от САЩ. Турция едва сега, в последните, да кажем, 5-6-7 години, ние видяхме как тя започна да се отдалечава от Съединените щати, а той го е виждал още тогава това нещо. Този опит за турска еманципация продължава, като тук това, което мога да добавя, е, че Турция се опитва да играе на няколко фронта. Опитва се да бъде по някакъв начин в едни добри отношения с Русия, но същевременно да поддържа и такива с Съединените щати. Естествено, това всичкото придружено с това да не и се бъркат във вътрешната политика. И някои хора считат, че Турция с подобен вид политика на края от 2100 може да се озове на земята. Това е тема за размисъл, която ще оставя така с един отворен край да поразсъждавате вие долу в коментарите. Ето как продължава Емануел Тод. Европа все още няма обща външна политика. До сега тя винаги била в свитата на Америка. Сега германците си възвърнаха външната политика и не могат да се наценят стратегическите и символичните измерения на това. Заедно с Франция има ядро на политическо обновление, независимо от Съединените щати, и с масова народна подкрепа. Испания, Великобритания, Италия и източноевропейците представляват старата Европа, тъй като все още не са постигнали автономия. Сега, това, което прави впечатление, е, че в началото на 2000-та Франция и Германия имат една политика, която наистина може да ги направи автономни, само че след поредица от политически и геополитически катастрофи се стигна до там, че САЩ успя да овладее контрола и над Франция, и над Германия, и те не можаха да се еманципират до такава степен, че да ги наречем абсолютно автономни. Сега той дава пример с Испания, Великобритания, Италия и източноевропейците, които представляват старата Европа. Тук сами разбирате, че нещата доста се размиха, особено след кризата. Все пак този анализ е преди голямата финансова криза. Знаем къде попаднаха Испания и Италия чисто икономически. Великобритания излезе от Европейския съюз. Източноевропейците винаги са били нещо различно от това разбиране за Европейски съюз, което идва от Западна Европа. Но тук това, което прави впечатление, първото изречение, първите две изречения. Европа все още няма обща външна политика, но сега тя винаги е била в свитата на Америка. Така е било през 2003-та, така е било при създаването на Европейския съюз, така и сега в момента. Сега
е още по-изострено. Разбира се, има сили вътре в Европа, които търсят едно отделяне от тази брутална зависимост от Съединените щати. Разбира се, визирам тук една Унгария. И тези, които биха използвали Унгария като стълб, за да предприемат същата политика и да предприемат подобни действия във външната си политика. Интересното, което наблюдаваме в наши дни, е, че докато Съединените щати бихме могли да кажем, че губят позиции в Африка, в Азия, в Южна Америка, ние не можем да кажем това за Европа. Дори ако вземем една Унгария, която ви дадох за пример преди малко, и вземем един Орбан, ние казваме, че те опитват да провеждат една по-дистанцирана политика. Само че това е вярно по отношение на сегашното правителство на Съединените щати, администрацията на Байден. Иначе, ако трябва да говорим честно, всеизвестен факт е, че Орбан е човек на Тръмп. Тоест, ако Тръмп спечели изборите ноември месец, тогава унгарската политика, която виждаме в момента, по някакъв начин по-дистанцирана от Брюксел и Вашингтон, може да се промени. Защото ще се промени цялостната политика на Съединените щати по отношение на Израел и Палестина, по отношение на войната в Украина, и оттам ще се промени ситуацията в Брюксел, оттам позициите, които е следвал Орбан или които се е стремял да следва, изведнъж ще излязат на дневен ред. На дневен ред като една линия, която трябва да следва от тук нататък. Разбира се, тази линия няма да е защото Орбан я е следвал, я е наложил, а защото това е направил Тръмп и неговата администрация. Разбира се, това е ако Съединените щати успеят да се разминат с всякакви катаклизми във вътрешно отношение и изборите минат нормално. Ще ви прочета и още един цитат преди да завърша. Блеер от години се опитва да се включи в германо-френския процес, но по време на кризата откри, че когато става трудно, двете страни се държат заедно. Трябва да оценим трудността, която изпитват британците. Те имат реални исторически и културни връзки с САЩ, но в същото време са европейци. Надявам се, че британците ще намерят своя път обратно към Европа. Движещата сила за това ще бъде подновеното насилие и арогантност на американците. Британците ще осъзнаят по собствено желание, че принадлежат към ценностната общност на Европа. Така, тук отново още в началото можем да хванем цитата. Блеер от години се опитва да се включи в германо-френския процес, но по време на кризата откри, че когато става трудно, двете страни се държат заедно. Сега това отваря един прозорец за размишление относно това защо Великобритания излезе от Европейския съюз. Една теза, която е лично за мен интересна и за която не съм чувал да се говори. В интерес на истината, Великобритания бе един от стълбовете на Европейския съюз, заедно, разбира се, с Франция и Германия, но ако трябва да бъдем честни, това до голяма степен е изглеждало чисто привидно. Защото, когато Великобритания излезе от Европейския съюз, самия Европейски съюз не се случи нищо, кой знае какво. Тоест, един от основните стълбове, да го кажем, директно падна или бе премахнат, но същевременно Европейския съюз остана здрав. Иначе казано, ако са се появили проблеми в Европейския съюз, след излизането на Великобритания, те не са следствие от това нейно излизане. Дори, ако трябва да съпоставим двата процеса, по-скоро имаше повече проблем за Великобритания, заради това, че е излязъл от Европейския съюз, колкото обратното. Сега, Емануел Макрон казва, че когато става трудно, Франция и Германия се държат заедно. Ако сега погледнем ситуацията в момента, единственото нещо, по което се разминават по някакъв начин Франция и Германия, това е кой да бъде най-отгоре. Именно Макрон се опитва да изземе така наречената лидерска позиция на Шолц, но изключвайки това, т.е. тази личностна борба, индивидуална борба, между Германия и Франция няма никакво напрежение. Няма напрежение спрямо въпросите, свързани с войната в Украина, с икономическите санкции, с, ако щете, с това, което става в Палестина, с решенията, които се взимат вътре в Европейския съюз. Наистина, както тогава е изтъкнал Емануел Тод, че двете държави се държат заедно, това продължава и до ден днешен. И тук отново се връщаме на Великобритания. Великобритания дали не е била умишлено изолирана по някои теми и някои въпроси, именно от Франция и Германия, за да се стигне до нейното оттегляне от Европейския съюз. Тук
също има една интересна така тема за размисъл. Относно Великобритания, той казва също, че имат реални исторически и културни връзки с щатите, но също време с европейци. Често в историята великобританците, тъй като са остров, британски остров се държал така сякаш не е част от Европа, а малко над нея. Какво на предвид? Имам предвид, ако погледнете някои конкретни войни в Европа, ще видите, че Великобритания много рядко се намесва в континенталната част на Европа, за да води война. Същевременно те се водят европейци. Т.е. те не защитават и не се борят за тази европейска част. Говорим за големи масови войни, а не за определени операции. И същевременно се водят европейци. Вземете Наполеоновите войни, ако искате. Вземете Германо-Френската война през 19 век, след което Германия става империя. Т.е. Великобритания не участва сухопътно с войнишкия ботуш в тези големи войни. Единствената голяма война, в която участва Великобритания, това е Първата световна война. Дори в Втората световна война, вие знаете, че Великобритания не води голяма война в Европа. Иначе относно културните връзки с Съединените щати, това е нещо, за което може да се говори много, тъй като сами знаем откъде и как произлизат Съединените щати, но в последно време се наблюдава известно отдалечаване, между другото, на Великобритания от Съединените щати по някои направления. Интересното тук е, че ако се отдалечават от Европа, от една германо-френска Европа, и същевременно се отдалечават от една Америка, дали не рискуват Великобритания по този начин да се самоизолират? Та, въпросното интервю отваря доста интересни въпроси, още повече, че е давано доста отдавна и същевременно звучи, пак казвам, доста актуално и към наши дни. Благодаря ви, че ме изслушахте. Пак казвам, ако искате да прочетете цялото интервю, може да го направите чрез линковете в коментарите и описанието под видеото. Благодаря ви и до скоро!